Пет хора, аз съм в Станктаве и днес реших да подсъкам малко Punch Club. В момента е един посред нощта и видях, че отдавна не съм снимал клип, тъй като много време чаках това намаление и бая се измъчих, за да изкарам някой лев от джоба. И взех се ръст и ще поиграя с приятеля. Но не знам кога ще стане. Най-вероятно след може би един или два дни. Благодаря за търпението, между другото. Доста хора ме попитаха. Мерси за загрижеността. Така, сега да продължим с... този печага не звъни по телефона. Добре, тук този печага не е оставил уроци как да тренираме. Така. Добре. Стрел, ability, стамина. Аха. Така. Добре. Така. Добре, сега тук работи, които надали ще ме интересуват. Сега. Като виждам, имаме бая храна и така нататък, тъй че нямаме пари, не мога да отидем във фитнеса. Зато мисля да побачкам малко, обаче сега побачкам малко в пицерията, да не се изморявам, тъй като един приятел ми каза, че в пицерията по-малко се изморяваш. Така, сега. Така, ще хапнем една пица. Така и отиваме, опа, се бъркам. Много време не съм играл. Това много време от миналия епизод. Така. Хубаре, днеска ще му помогнем на той печага. Let's do it! Нека го направим. Помпи, батка. Давай, печага. Оп. Така. Сега да направим те. Добре. Печалата ни предупреди, че можем сериозно да се навредим. А всъщност да видим, да се запишем да тренираме. Боксовия ринг. Лигата на непрофесионалистите. Аре, печага, тя е там. Не, всъщност тук. Така. Давай, брато. Бой! И пак ме падна всичко.
така, бат? Давай. Помпи. Помпи, бат. А сега да видим. Тук така. Виж, ще вземем такова скола правим. Помежду другото, най-вероятно ще спра да снимам на Tomb Raider и сега ще ви кажа защо. Или може би ще прескоча един епизод, тъй като програмата, с която обработвам, ми унищожи видеото. Промени му формата в такъв, че вече не може да се ползва. Общо взето. Това е на шега, помежду другото. И мисля, тук ще се извиня за... Между другото, трябва да видим... Не сега. Сега ще отидем до къщи. Так му да хапна пица. Или пържоли, или какво имаше. Сега най-после да хапнем. Пръц! И ще отидем при ето с печая, което се надявам да ме нахрани поне малко. Така. Мерси, баци, сега. Понеже виждам, че статуите ми отново ще се развалят, а пък аз нямам и пари. Стои. Почваме да бачкаме. Като гледам сега, се надявам, добре. Статуите ми не паднаха чак толкова. Ама, мисля да се довърша работата. Тутаят. И не можа да се свърши работата. Малко ти оставяше. Ще поспи малко. Не, искам малко с котката да се поиграя. Пс. Искам с рибките сега. Защото... Как ги пучка. Това ми хареса много в тази игра, че можеш да си играеш с предметите около тебе. Паци, ти си гладен, ама хладилникът като е празен. Пак ще трябва да ходим при това. Лошо. Ми помага за последен път. Не. Аре, баци, отида да бачкаш. И пак ще ми паднат статуите сега. Днеска имам шампионат ли, така с бой. Аре, давай. Тоя стискам палци да го смачкам. Ще да направя така. Дано да ни... Аре. Те 15 минути единия доджва, другия доджва. Взима бая енергията и... Чайте всъщност да проверим. Ако направим така... Колко ли енергия ще... Моя печага въобще не ще да удря. Едно. Пръц. Сега той хапля ще на избие тук. Така, сега. Нещо друго. Освен... Край ще пробвам всичко. Това беше лоша идея.
Вау. Аре бе. Удре бе, човек. Той 15 минути седи и гледа. И той ще ме уби. Той ще ме уби. Ако те направя... На него печагата не му пада енерджито. Браво, бе. Толкова беше. Рип. Рипин пеперони. Той направо ма скъса. Той е 13 демидж. Комбо. Вижте го, бе. Торба. Бастун. 7. Пръц. То е една пръцка, една муха се бъсне в мене и ще ме уби. Поне ми даде едно такова. Искам да се спарвам с тебе, аре. Знам, че ще загубя. Аре, бой. Аре. Ей, чукундур. Така. Сега почакаме. Той има бая добре статуе. Отворих нещо, за което и аз не знам какво е. Как гледам, имаме проблем с стамината. Да. Победих ли, бе? Вай. Я видим сега. Какво? Мисля да взема... Това какво е? Така. Ще взема това. И сега мисля да взема Muscle Memory. И... Да. Всъщност... Я да видим. Way of the Bear. Swagger. Тук помня, че имаше... бая хубави работи, които правиха по много демидж. Да. След това да края на този епизод, кратък, ама... Оба. Не бе. Сега, не мисля се записвам сега, ма ще направя така. И ще си купя пица, защото... Мерси, баци. Сега ще купим месо. Само за една пържола ли имаме, бе? И ще купя такова, бе. Не мога да спамя тук. Добре, благодаря, че гледахте. Дано ви е харесало. Това е всичко от мене. Бай-бай.